Здравейте! Ако имате проблем с пърхота и водите дългогодишна борба с този проблем, то останете и вижте това видео. Представям ви гел против пърхота Озеда, един изключително иновативен продукт с много висока ефективност, която всъщност се дължи на три прости основни стъпки. Първото е подходящата подбрана козметична форма гел. Това е първата стъпка за постигане на дълготраен ефект и ефикасност при приложението на този продукт. Втората стъпка, също изключително важна, това са подходящо подбраните съставки с висока ефективност на противопърхотно действие и най-вече тяхната точна концентрация, така че те да имат изключително добра симбиоза помежду си и да дават максимална ефективност за кратко време. И третата, също изключително важна стъпка, това е начинът на приложение на нашия продукт. Той се нанася без отмиване върху корените на косата, върху самия скалп, където реално е вашият проблем. Това не е продукт, който остава няколко секунди и след това отмивате. Това е продукт, който локално действа върху кожата на скалпа. Поради тези три прости причини продуктът ни е изключително ефективен, тъй като създателят на козметичните продукти е човек, който има огромен, богат опит в козметиката. Силно се надяваме, ако имате подобен проблем, да го споделите с нас. Ако имате нужда от консултация, да направите тази консултация с нас и да ви докажем, че нашият продукт действа.